Добре, здравейте на всички. Здравейте! С някои от вас се познаваме, за тези, които не ме познават, Пламен се казвам. Повярвал съм и съм служил около 10 години в Добрич, там съм живял около 30 години. След това Бог ни призова да се преместим, живяхме малко в Русе с моята съпруга и оттам Бог ни призова да се преместим в Севлиево, където започнахме нова църква преди около 18 години. Свързани сме с различни християнски организации в България, които се занимават с обучения, които се занимават с екипиране на вярващи и на църкви и така чрез мисия възможност, както обясних и снощи, но за тези, които не бяхте, преди около 2 години, когато разговаряхме с пастор Румен Иванов, който е директор на мисия възможност, се оказа, че имаме видение за едно и също нещо, което Бог е поставил в сърцата ни. И това е да имаме служение, както каза и пастор Венци, да имаме специфично или конкретно служение, което да бъде специално за мъже. Има много женски конференции, има много женски събрания, жените обичат да се събират, да си говорят. Ние сме малко по-особени. Ние сме малко по-различни, леко по-различни, леко по-особени. Но същевременно вярвам, че сме много ключови и както казах снощи, тук не става въпрос за това кой е по-ценен. Не говорим за ценност, защото когато снощи говорихме за ценност, ние казахме, че нашата ценност не идва нито от нашата националност, нито от нашия етнос, нито от нашето финансово състояние, нито от нашия пол. Нашата ценност идва за това, което Христос направи за нас. Амин. За това съгласни ли сме? Така че като ценност в Христос, християнството вярвам, че трябва да издига много добър и много правилен баланс, защото в много има различни религии, да ги кажа, или учения, нали, които доста принизяват жените. И те са доста надолу в културата и в взаимоотношенията. И разбира се, това е различно в брака, това е различно в обществото и така нататък. Предполагам, че и сега виждате определени държави, където жените нямат определени права да ходят на магазините, да излизат сами, да гласуват и всички тия неща. Така че вярвам, че Божието Слово, освен да носи лична промяна, ние наричаме промяната твърде често реформация и аз обичам тази дума, защото тя означава много. Ние сме наследници на една такава реформация, нали? Знаете, предполагам за това, преди 517 години ли са, или малко повече. 1517 година, малко повече от 500 години, един човек на име Мартин Лутер, чрез Божието Слово, разбира истини, които преобръщат начина му на виждане, начина му на мислене по отношение на Бог. Онова, което се е говорило масово, навсякъде. И то в църквата. Това е дълга история и това е тема, както обичам да казвам, за друг семинар. Но не знам защо Святия Дух ме води по този начин да започнем днес. Така че това разбиране, което Мартин Лутер е получил, и не насърчавам да четете неща свързани с протестантската реформация и въобще историята от там насам, защото ще видите как в периоди от време Бог е добавил определени истини на тялото Христово. И тук може би е важно да кажа, че Мартин Лутер е имал откровение, но със сигурност той не е получил цялото откровение за всичко това, което има нужда да се промени в църквата. Така че имало е след това други хора, които Бог е използвал, които да добавят определени истини и те да придобият нов смисъл. Но, както казах, няма да влизам прекалено дълго в тази сфера. Това, което исках да кажа, че откровението, което Мартин Лутер получава за Бог, не само променя неговото отношение и виждане и взаимоотношения спрямо Бога, но то променя цялата култура и освобождава, така да се каже, или носи реформация, промяна в цялата църква. Тоест във всички хора, когато казвам църква, имам предвид хората, които са там. Тоест това е донесло не само промяна в него, това нещо е донесло промяна в църквата и забележете, чрез църквата
е донесло промяна в обществото. А от обществото, в което те са живели, в града, в който са живели, това показва, че имаме нужда да научиме доста за това, което се е случило в тогавашните дни, защото това, предполагам, знаете, е оказало влияние не само върху Германия, това е оказало влияние върху цяла Европа и след това е оказало влияние върху целия свят. Какво искам да кажа? Че срещата на един човек с Бога не само е донесло промяна в неговия живот, но е донесло промяна не само в голям мащаб, но и в поколения напред. Ние сме наследници 500 години на срещата, която този човек е имал с Бога. С мен ли сте? Какво ни води това? Какво означава това за нас? Че ние сме изключително значими в Божия план. Ние сме изключително значими. Като мъже, да, като вярващи, разбира се, хора, които сме познали вече Бог, но като мъже, като роля, като функция, като призвание, за което ще говорим след обяд, за някои от призванията ни като мъже, според Бог, разбира се, не според света. И ще говорим за това какво Бог ни призовава да бъдем и че ако ние не изпълниме, така да се каже, призванието на Бог в тая сфера, но сме успешни във всички останали неща, ние не сме успешни в очите на Бог. Както чухме, в очите на света може да сме успешни. Може да имаме добър имидж, може да имаме добро образование, което пак казвам няма нищо лошо, както говорихме и с нощи. Може да успяваме в бизнес, може да успяваме в кариера, може да успяваме в най-различни неща, но ако се провалим в тези области, в очите на Бог, ние не сме изпълнили призванието си. Ето защо пак се връщам на това. Бог ми показа преди няколко години и каза, аз искам да фокусирам онова, което съм поставил вътре в тебе и да го канализирам, да го инвестираш в определени хора. И аз казвам, бре, Господи, кои ли ще са тези хора сега? И си мисля, че Той ще ми покаже имена. Но Той не ми показва имена. Той ми показва група от хора. И каза, първите хора, в които ще канализирам онова, което съм поставил вътре в тебе, са младите хора. Защото младите хора имат потенциала, имат силата, имат смелостта и коража да излязат извън рамката и да вървят напред. Да приемат неща повече от онова да оцеляват, но да приемат неща, които да окажат влияние на следващото поколение. Амин? Аз вярвам, че Бог е поставил неща в нас, които ние трябва да ги предадем на следващото поколение. Така че не знам дали си вече баща, не знам дали си вече семейен. Между другото, има ли хора които не сте семейни? Просто някаква ориентация. Само, добре, няма проблеми. Независимо от това дали сте семейни на този етап, дали ще станете семейни, със сигурност предполагам, искате да станете семейни. Амин, благославям да станете семейни и да започнете семейство и до година по това време вече да почерпите за това. Венци тук просто нали, заявки после за църковни служби, нали, график трябва. Да. Защото един приятел така се не можеше да се ожени и аз го благослових до 1 година да се ожени и той се ожени. Даже и тук, между нас днес. Само ще го погледна. Да не се засрами. Така, за какво говорим? Независимо от това, пак казвам, дали си семейен или не семейен, Бог е призовал ти да оставиш следа. Не само на сегашното време. Не само на твоето време, но на следващото поколение. И това е духа на Бог. Това е сърцето на Бог. Това е виждането на Бог. Още започвайки от Аврам, това е сърцето на Бог. Бог Аврамов, Исаков и Яковов. Бог на поколенията. С мен ли сте? Ние сме наречени Аврамово потомство. Той е наречен баща на вярата на нас. Ние не сме го виждали, не сме го чували, обаче поколения след това ние сме наследници на вярата, която Бог сложи в сърцето му. Исус Христос по същия начин. Ние сме наследници на онова, което Той физически направи на земята преди 2000 години. И се връщам по-насам, говорейки за Мартин Лутер преди 500 години. Така че Бог е поставил и продължава да поставя неща в сърцето ни, които да окажат влияние както на нас,
така и на семействата ни, на децата ни, които са следващите поколения. Ако си не семеен, също ти можеш да имаш влияние върху хора, които да продължат и които да преумножат онова, което ти инвестираш и слагаш вътре в тях. Те могат да го вземат, да го преумножат и да го предадат на следващото поколение, защото вярвам, че когато има духовно предаване от поколение на поколение, тогава има усилване на благодата, на откровението и на благословението. Това беше добро място да кажете амен. И ако бях на вясто място, щях да извикам по-силно амен. Аха. Все пак сме на мъжко събиране. Да. Сега, така че, както казах, 3 области, в които Бог ми каза, че иска да насоча нещата, които да инвестирам. Първо са младите хора, второ това са мъжете. Защото отново казвам, Бог вижда нашата роля като изключително ключова. И третото е лидерите, т.е. водачи, следващото поколение водачи. И няма нужда да ви обяснявам колко важни и ключови са те и колко е важно да подкрепяме тези, които са в момента и да вярваме за издигането на нови. Защото вижте, пак да кажа, ние не познаваме приемането и предаването на наследствено благословение. Колко от вас сте приели благословение и сте следвали примера на вярващи хора, които са живяли преди вас. Тоест, които са вярвали и са следвали Бог преди вас. Сега може би вече не са живи, но сте следвали примера им и сте се учили от тях и сте били насърчени от тяхната вяра и от тяхното търсене на Бога. Една ръка виждам. Добре, около 10-15 ръце може би. Това е изключително ценно. Това е изключително ценно. Ние трябва да знаем от кого сме се научили. Павел казва на Тимотей, като знаеш от кого си се научил. Ние трябва да знаем от кого се учим. И от кого приемаме благодат, от кого приемаме откровение. Защото хора, пак казвам, от които ние приемаме, те влагат определена култура, както ние го наричаме. Те влагат определен кръгозор и те със сигурност разширяват капацитета на това, до което ние сме достигнали, защото в моето ходене с Бога аз съм достигнал до тук. И аз виждам до тук, но ако общувам с венци, ако общувам с други мои верни съработници, те разширяват виждането ми в области, в които аз съм нямал време да видя определени неща. Така че аз приемам наследство от тяхното взаимоотношение с Бога. Аз вземам неща, които на мен ми липсват. И това разширява кръгозора ме. И аз, когато аз съм разширен, понеже съм приел от други, вижте какво става сега. Значи аз мога да предам една по-голяма картина на следващите поколения на моите деца. Така че те могат да имат летящ старт. Аз съм тренирал 10 години лека атлетика, спортно училище съм бил. Знам какво е да имаш летящ старт. Т.е. да влезеш в движение. Не да започнеш от нулата, готови, приготви се старт, но има летящ старт, ти се засилваш 20 метра преди старта и когато дойдеш на старта, ти вече си ускорил до максимум. И да предадем неща на следващото поколение, това е да предадем летящ старт в живота им. За да не правят нещата, битките, те ще имат битките, но да не правят грешките, които ние сме направили и да имат откровението, отново казвам, за Бог, което е много по-голямо от това, което те могат да стигнат, защото ако на мен ме е отдело 30 години, 33 са вече, ако на мен ме е отнело 33 години, за да стигна до определени откровения познания, на моите деца няма да им отнеме толкова време, ако те имат взаимоотношения с мен и ако те могат да приемат от мен. Ето защо липсва духовна приемственост и духовно наследство в тялото Христово в България, по мое мнение. Защото аз вярвам, че от поколение на поколение вярващите трябва да стават трябва да има растеж, който да е вътрешен и който да е външен. От поколение на поколение ние можем да виждаме разрастване, може да виждаме разширяване, може да виждаме повече и повече от Божията картина и влияние в живота ни. Амен. Така, това е едно пророческо откровение, както ги наричам. Нещо, което не съм планирал. Бях планирал да ви говоря за няколко книги, които може да си вземете. Те са доста повече, които може да намерите отзад.
За някои от тях споменах снощи, за някои от тях мога да ви спомена сега, защото ние малко като мъже не обичаме да четем много книги, но вярвам, че и това нещо може да се промени. И да оставяме едно различно отношение, едно различно наследство на децата ни, за това, че образованието, не просто образованието само, но образованието е важна част от живота ни и то продължава до края на дните ни. Амен. Една книга, която силно повлия живота ми, която е преиздадена, която се нарича Максимално мъжество. Вярвам, че една от задължителните книги, които всеки мъж християнин трябва да прочете. Моята жена тук прочете отзад, че съпругата на Ед Кол казва, че това е страхотна книга за мъже, но тя трябва да бъде прочетена от всички жени. И тя каза, тогава тук и аз я почвам. Така че и тя свърши това. Са принципи, които са житейски, които Бог е призовал този човек да предава и да оформя мисленето и виждането на мъже в целия свят. Той е служил около 30 години на мъже и толкова много е повлиял на това. Мисля, че няма да има за всички. Видях, че днес са останали само 4 бройки, така че съжалявам, но тези, които побърза, ще могат да си я купят. Следващата е на Тиди Джейкс, призив към мъжете. За тази предполагам, че има около 10 бройки, така че може да се уредят повече хора да вземат тази книга. Знаете, Тиди Джейкс е говорител, който е изключително вдъхноваващ, пастор, бизнесмен, ръководител на екипи и така нататък. Книга, която със сигурност ще има за всички вече. Тези са много малко бройки вече, изкупиха се доста снощи. Неустоимия съпруг, отново на Ед Кол. Насърчавам ви, инвестирайте в това. Инвестирайте в себе си, защото отново казвам, може да изглежда егоистично. Нали, света да ни казва, инвестирай в себе си, обаче ние имаме мисленето, че когато инвестираме в себе си, ние инвестираме и в другите. Защото отново казвам, ние не можем да предаваме нещо, което не е инвестирано в нас. Ние трябва да позволим на Бог да инвестира в нас неща. И това става не просто като стоим и като сме пасивни. Самите вие сте платили цена. Аз съм платил цена. От 200 км сме дошли, за да бъдем тук днес с вас. Дойдохме вчера, днес ще бъдем тук. Защо? Защото вярваме, че това са ключови кайрос моменти, в които Святия Дух иска да вложи както откровение, така и вдъхновение и разбира се поучение. И аз вярвам, че това ще бъде една комбинация, което ние ще преживеем тези дни. Това, което Бог ми даде вчера, докато пътувах, тази троица, която ще се случва на тия събрания. Поучение, откровение и вдъхновение. Защото само вдъхновението е нещо, което може да те развълнува за момент. Може да те развълнува. Бях на мъжко събиране, там някакво беше много яко, беше много силно. Как се молехме, как хвалехме Бога, как се насърчихме. Но това вдъхновение може да угасне следващата седмица. Това вдъхновение може да угасне следващия месец, когато дойдат битките. Затова имаме нужда от поучение, което да ни даде откровение и което да ни доведе до вдъхновение. Тези трите неща ще работят заедно. Святия Дух ще ги внедри, ще ги инвестира вътре в нас, за да има дългосрочност на промяната, на трансформацията, която Бог иска да върши за нас. Не знам дали обичате да казвате неща, но аз обичам да казвам неща, които вярвам. Когато Святия Дух ми открива нещо в взаимоотношението ми с Него, то толкова силно докосва сърцето ми, емоциите ми, ума ми, толкова силно докосва душата ми, толкова силно докосва и духа ми, че със сигурност то се опитва да излезе през устата ми. И се случва това, което Исус каза, когато изпълни нещо в сърцето ти, той излиза от устата ти. Така че много често, когато Бог ми дава откровение за различни неща, то излиза през устата ми и аз го казвам онова, което Бог ми е казал. Така че пак казвам, не знам дали обичате да казвате определени неща, но ако нещо ви докосва, казвайте го. Снощи говорихме за това, че когато попитаха Исус, ти ли си Божия син, той не каза, не, сега аз няма да хваля себе си, нека друг да свидетелства за мене. Не, той каза, аз съм. И Библията казва, че когато той каза, аз съм, силата на Бога беше освободена и хората паднаха на това място, които бяха. Така че е важно да казваме какво Бог казва на нас. Важно е да казваме какво Бог говори на нас. И аз бих казал за себе си, ако искаш, ти можеш да го кажеш за теб. Аз съм значим в Божията воля. Аз съм значим в Божия план. Аз съм значим за бъдещите поколения. Аз не съм незначителен
И аз не съм безразличен. Аз съм важен. Аз съм значим, както за мен, така и за моето семейство, така и за моите деца. Аз съм значим. Амин. Когато се подготвях за това събиране, решихме, че една от темите, които да говорим, това е битките, за които минава един мъж. И разбира се, това са някои от нещата, за които ще говорим. От битките, в които аз съм минавал, и от битките, които съм виждал други мъже да минават, стигнах до заключението, че мога да говоря за 5 главни неща. 5 главни битки, в които минават мъжете. Но понеже прецених, че 5 неща ще бъдат твърде дълга част за една лекция, затова тази част ще говоря за 4 битки, през които преминаваме, а 5-та ще бъде, съм е преместил в урока, който ще бъде след обяд. Така че нека да... Я да видим. Добре. Така. Понеже сега почвам презентацията, от сега ще започва да ми се бори времето, нали така? Господин Стойков. Няма мъж на земята, който да не е преминал през битки. Знаете ли, когато поради това, че съм бил в служение доста дълго време и са ме каняли на различни събирания, които са свързани с обучение на водачи, на лидери. И съм ходил на такива събирания и там има различни служители и нали, има някакво поучение, има някаква официална част, така да се каже. В неофициалната част, т.е. в разговори между сесии или след самото събиране, било семинар или конференция, ние започваме да си говорим как е, какво се случва. И, нали, знаете, нивото на взаимоотношение на разговор може да бъде в различна дълбочина, зависимо от това колко ние искаме да влезем в тая дълбочина. Така че, нали, започваме с обичайните въпроси: как са при теб нещата? О, добре. Как върви служението? О, добре. Как се справиш с това? О, добре. И, нали, това са обичайните, като добър ден, как е времето, нали, гладен ли си, жаден ли си и така нататък. В един определен момент обаче аз съм забелязал, че когато вляза в друго ниво на искреност, когато вляза в друго ниво на взаимоотношенията и започвам да споделям за битките, през които преминавам. И казвам, аз имам битки в личен план. Имам битки в семейството ми, имам битки в църквата, имам битки в служението. Имам атаки духовни, имам атаки физически, защото и физическо гонение преживяхме, когато отидахме в Севлиево, но няма да разказвам за това. Така че, когато почна да говоря за моите битки, и хората казват: знаеш ли, и аз имам битки. И друг някой казва от водачите: знаеш ли, и аз преминавам през еди какво си. И в един определен момент всеки един, който в началото на повърхностно ниво е казвал, нали, всичко е добре, няма проблеми, нали, добре се справяме, Бог помага, нали, има такива християнски клишета, които ние си ги знаеме много добре, слава на Бога, всичко върви добре, нали, слава на Бога, Бог дава, Бог промисля, Бог е верен. Да, така е. Обаче отвъд тази повърхност, отвъд тези клишета, когато вляза в една по-интимна област и започна да споделям: хора, аз минавам през битки. В един определен момент атмосферата се променя. Защо? Защото съм станал уязвим да споделям за нещата, през които минавам като битки. Дори съм казвал на някои от тия събирания, аз съм бил изкушаван да се откажа от служението си. И някой би казал: как можеш да го кажеш това нещо на публично място? Хората ще се съблазнят в тебе. Павел го каза. И ние всички го четем. Той каза: ние се отчаяхме за живота си до толкова, че мислехме вече, че сме приели смъртна присъда. Той каза в 2 Коринтияни 1 глава: не желаят да не знаете, т.е. желаят да знаете за битките, които ни сполетяха еди къде си. Той не каза: сега ще ви кажа само силните страни на моето служение, сега ще ви кажа само
чудесата, само знаменията. Сега няма да ви разкажа за моите слабости, за да не би да се съблазните в мене. Един човек дига ръка. Какво се опитвам да ви кажа? Че когато започна да споделям това нещо, хората се променя атмосферата. И всеки един започва да става искрен и да казва: и аз минавам през битки. И аз минавам през битки. Но някой трябва да е първи. Нали така? Някой трябва да е първи. Нека да ти кажа, Бог те е призовал да си първи. Бог те е призовал да си първи в много неща. И ако чакаме някой друг да е първи, не се знае колко време може да чакаме за определени неща. Ето защо едно от важните неща, които да научим, е смелост. Смелост. Дори в моменти да бъдем уязвими. Но знаете ли, когато ние споделихме, връщам се отново на това, когато различните лидери започнаха да споделят, че минаваме през битки, знаете ли, след това ние се свързахме още по-дълбоко един с друг. Иначе бяха формални разговори. Слава на Бога, всичко е добре, нали, служим, имаме, еди какво си служение, еди какво си върви. Нали. Обаче, когато започнахме да споделяме за това, че минаваме през различни битки, ние се свързахме на различно, много по-дълбоко ниво. Ние се молихме един за друг по различен начин. И аз не казвам, че е задължително да минаваме, но реалността е, че минаваме през различни битки. Ние не ги търсиме, ние не си търсиме белята, надявам се, защото по някой път може да си я търсиме. Ние не си търсиме белята нарочно да влеземе в проблеми, но така или иначе ние минаваме през битки. Хора от Библията минаваха през битки. Бащата на вярата, за който започнах да говоря, беше Авраам, който премина през битки. Най-силният човек, описан в Библията, кой беше? Самсон премина през битки. И то много сериозно. Ние ще ги разгледаме някои от тях след обяд. Най-обичаният в семейството премина през битки. Специални подаръци му даваха. Сещате ли се кой е? Йосиф. Шарена дрежка получаваше, откровения получаваше, пророчески сънища получаваше. Но пак имаше битки. Най-смелият в Библията, Давид, премина през битки. Не стана смел и не стана силен и не стана побеждаващ без лъвът и мечката и без Голият. Ние искаме да избегнем. Аз съм искал дълго време да избегна лъва и мечката и да стигна до високото място, но за да стигнеш до високото място, трябва да минеш през лъва и мечката, трябва да минеш през Голият, за да може да се изгради характерът ти, когато дойдеш до мястото, което отиде Давид, или когато дойдеш до мястото, което отиде Йосиф, и дойдат твоите братя да не кажеш: сега паднахте ли ми в ръчичките? Аз сега да ви кажа как се изпълняват пророчески сънища. Я паднете, сега ми са поклонете. Йосиф премина през битката на отхвърлянето. Йосиф премина през битката на забравянето в затвора. Йосиф премина през битката на съблазняването. Оная жена, която искаше да спи с него, и това ще говорим след обяд. И Йосиф премина и през битката на властта. Защото най-силно се откроява характерът ти, когато си в позиция на власт. Когато имаш авторитет. Когато имаш благословение. Когато имаш предимства и преимущества. И за това ще говорим след обяд. Най-смелият премина през битки. Най-мъдрият премина през битки. И аз преди си казах: Господи, ако имам достатъчно вяра, ако имам достатъчно благодат, ако имам достатъчно помазание, ако имам достатъчно силно вяра, сигурно няма да преминавам през битки. И то не се случваше. И аз си казах: сигурно нямам достатъчно силна вяра. Трябва да имам още по-силна вяра и няма да минавам през битки. Докато просто не разбрах, че колкото и силна вяра да имаш, пак ще минеш през битки. Защото това ме караше да се чувствам виновен. Нямам достатъчно силна вяра, нямам достатъчно любов, нямам това, аз съм недостатъчен. Защо минавам през битки? Защото си скъпоценен бисер, който трябва да се шлайфа.
Амин. Най-кроткият човек на земята мина през битки. Моисей. Най-смиреният, описан в Библията, премина през битки. Йов. Най-силният от апостолите, оказал влияние върху толкова територии, континенти и църкви и четейки неговите послания толкова години след това, премина през битки. Апостол Павел. Най-ревностният апостол, който казал: "О, готов съм с тебе на смърт да отида даже. Ще режа уши за тебе, бе. Ще режа уши за тебе, бе. Сад!" И режи уши. Али, Петър премина през битки. Най-обиченият ученик на Исус Христос. Най-възлюбения, който вярваше, че е най-възлюбения. Йоан премина през това. Най-великият Исус Христос премина през битки. С една дума, ако на тях не им беше спестено, въпреки познаването им на Бога и битките калиха, вие не знаете в какви ситуации Бог е предвидел да ви постави и чрез вашите битки ще бъдат камъка, който ще издигне хора, които минават през други битки. И надявам се да разберете какво искам да кажа, защото когато съм минал през определени битки, те са ми се виждали страшно трудни и тежки, но наистина те са оформили едно мислене, един характер първо в мене. След това аз съм можел да бъда толкова близък и толкова адекватен в живота на хора, които преминават през същите битки, да им кажа: знам, усещам. Не само знам, не само чувам, но усещам и разбирам през какво преминаваш, защото съм преминал през същото. Знам какво е да искаш да се откажеш. Знам какво е да искаш да напуснеш мястото, което Бог те е призовал да служиш. Защото аз самия съм искал да се откажа няколко пъти. Бог не прави нищо напразно в живота ти. Така че независимо през какви неща минаваш, това ще бъде... Как се казва тая дума? Част от твоите победи, когато войниците побеждават неща, трофеи. Това ще бъдат част от твоите трофеи. Твоите битки, твоите преживявания ще бъдат част от твоите трофеи, които ще помогнат на други хора, които минават през битки. Така че аз съм тук днес не като един човек, който съм съвършен, който никога не съм минал през битки, който винаги съм се движал по гребена на вълната и всичко в живота ми е било лъскало, бляскало, стъпвам по червен килим. Но съм тук да ви говоря не защото няма да ги имаме, не защото никога не съм минавал през тях, но като един от вас да се съединим заедно и да се насърчим, че някой друг също е преминавал през това, което съм преминавал и аз. Така че извода е не дали ще преминаваме през битки, а как ще преминем през тях и какви ще станем, след като сме преминали през тези битки. И това е един от най-важните изводи, който да кажа в този урок. Не дали ще минаваме през битки, а как ще реагираме, когато те ни се случват. Защото това зависи какви ще излеземе от другата страна на битката. Това определя не само дали ще излезем от нея, но какви ние ще излезем от другата страна на битката. А как ще излезем от дадена битка зависи от нашето отношение и от нашата смелост или кураж.
Така че нека да се придвижиме напред. Някои от битките на мъжете, за които ще говорим днес. Първо, битката с гордостта. Говоря като мъж. И съм сигурен, че няма мъж досега живял на земята, който да не се е сблъсквал и който да не се сблъсква с битката или стрелата с гордостта. Това е навсякъде около нас. Твърде често то идва и в християнските ни среди. То идва и в християнският ни ум. То се прокрадва в нас. Сега, мъжка конференция. Какво ще ходя сега там да ме учат? Аз съм врял и кипял в тия работи. Аз ги знам, аз ги разбирам. Къде ще ходя сега някой да ми учи? Си купувам всяка книги. Те са американски книги. Си дам парите за книги. Аз си купи там нещо. Телефонче. То за 6 лева не можеш да си купиш телефонче. Тази книга, не, другата е 6, тази е 8. За 8 лева, не знам, аз веднъж пих кафе в София. Извинете ме за моята откровенност, но добре, че един приятел ме покани и каза, тук едно кафенце ще пийнем. Ами то беше колкото тази книга. Даже човека е тук, който ме покани. То едно кафенце, дето пихме, колкото тази книга. Не казвам, че е лошо да пиеме кафенце, но това говори отново за нашите ценности. И това е навсякъде около нас. Божието Слово го определя като пътя на света. Има една стара дума в много преводи, в 1 Йоан 2 глава, 15 стих. Мисля, че започва темата от 14 и казва за 3 неща, които са проявления на духа на света. Сещате ли се? Пожеланието на плътта, желанията на плътта, пожеланието на очите и щеславието на живота. Сега тук има по-големи богослови от мен. Аз не мога да се боря с тяхните гръцки познания, но все пак аз проверих някои от техните трудове, които имах честта и привилегията да бъда благословен с тях предната седмица. Вие не знаете това, но аз много се молех и исках да си купя техните трудове, тези 2 книги с гръцките, как се казва, Новия завет на гръцки с речника и от няколко месеца само си ги, как се казва, си ги мечтая, си ги искам и се моля. И имахме Библейска лига, един форум в Добромирка предната седмица, така че аз като един от учителите, докато говорех една от лекцията си и пристигат ни хора и ми носят 2 книги и каза, заповядай, това е подарък, още докато бях на Амвона. Така че аз получих скъпоценно съкровище, което е изключително ценно. Така че връщам се на това. Щеславието в някои нови преводи видях, че тази дума е преведена като какво? Щеславието на живота, гордостта на живота. Гордостта на живота или онова, за което ние се хвалим. Онова, което е ценно за нас. Гордеем се с постиженията на живота си. С какво сме горди ние? С какво, в какво е хвалбата ни? Този свят се гордее с постиженията на живота си. Но много ясно апостол Йоан ни казва, че това е духът на света. И казва, този, който обича това, в него, забележете, няма любов към Отца. И сега пак казвам, тук не става въпрос да ходиш на... Това е една друга тема, един друг семинар, пак както казвам. Но духа на света не е да кониш на театър и на кино. Защото хората възприемат, че духа на света е всичко това, което се случва отвън в църквата. Но тук не казва, че да ходиш някъде духа на света. Тук казва нещо да дойде вътре в тебе, в ума ти. И Йоан пише на християни. Тоест ти физически можеш да си в църквата и духа на света да поквари твоето ум. С мен ли сте?
Друг пример мога да ви дам на това, което казва, на тази концепция. Тя не е моя. Във 2 Коринтини, 11 глава, ако не се лъжа, Павел казва: да не би Сатана да поквари умът ви и да се разврати, както змията измами Ева. На кой говори той? На хора от Коринтската църква. Сатана да поквари умът ви. Така че духът на света не идва просто с външните неща в живота ни. Да, той може да идва чрез проявлението на външните неща, но той може да идва с културата преди всичко. Той идва с културата, с менталитета, с ценностите на този свят. Правилната причина да искаме нещо или да постигаме резултати трябва да бъде прославен Бог, а не ние да бъдем прославени или да се чувстваме значими. Това е част от урока, който беше с нощи. Няма да го повтарям, защото ще ни вземе твърде много време вече и без това напреднахме във времето. Всяко нещо, което Бог направи в живота ти, трябва да обръщаш обратно славата към Него. Ако не обръщаш и не даваш славата към Него, тогава ти приемаш славата. Ако ти приемаш славата, тая слава ще събори. Защото ако не дадеш славата на Бога, тогава ти ще си помислиш, че ти получаваш славата. Ако ти получаваш славата, Библията казва, че ти се възвишаваш. И ако ти се възвишаваш, Библията казва, че ти ще паднеш. Ама лошо е ли да имаме неща? Ама лошо е ли да имаме резултати? Не, абсолютно не. Но отдавай славата обратно към Бог. Ще се върнем на това, мисля, по-късно. Така че ето го, Притчи 29:13 казва: гордостта на човека ще го унищожи, а смиреният ще придобие чест. Преди доста време Бог ми говори и ми каза: много вярващи не разпознават проявленията на гордостта в техния живот. Гордостта се промъква по такъв начин, че тя остава незабелязана. И направих едно послание: разпознаваме ли колко е опасна гордостта? Защото ние не я виждаме около нас. В 1 Тимотей 6:4 се говори за хора, които са се възгордяли и не знаят нищо. И имат нездраво, т.е. болнаво желание за разисквания, спорове, от които произлизат завист, разпри, хули, зли подозрения, караници с хора покварен ум. Къде са тези хора с покварен ум? Там, между вярващите. Къде са се възгордяли? Кои са се възгордяли? Те, вярващите. Така че тук казва, че гордостта води след себе си много нездрави неща. Спорове, зависти, разпри или хули, подозрения, караници и така нататък. Ето защо нека да видим някои от проявленията на гордостта. Първото нещо, което вече видяхме в този стих, са спорове, хулене и клеветене. Сега, братя, ние обичаме да говорим, че жените говорят много, нали, че те много говорят, че те... Обаче искам да ви кажа, и ние сме много сериозни в говоренето. Искам да ти кажа, че ти можеш да си мислиш, че говориш малко и това е достатъчно смирено, обаче искам да ти кажа, че в начина, по който ние изговаряме неща и начина, по който ние хулим, ние надминаваме жените. Дори. Така че не е въпросът дали говориш малко или много, въпросът е дали говорим стойностно. Дали говорим това, което трябва, защото ние обичаме, когато някой ни е наранил, ние обичаме да докладваме, ние обичаме да хулиме, ние обичаме да се защитаваме, ние обичаме да пуснем предварителна информация, колко много ние сме неправдани, за да може да се защитим, да не би тази информация да достигне до дадения човек и той да помисли нещо лошо за нас. Затова ние бързаме предварително да дадем нашата гледна точка. Така че много ясно там се казва, че гордостта причинява раздори или разпри. При 14:10 казва: от гордостта произлиза само препиране, спорене, разпри. Постоянно предизвиква спорове и караници такъв човек с неправилен дух на превъзходство, а не с желание да помогне. Горделивият човек издига себе си,
И той промотира, издига себе си колко той е голям и колко другите са малки. Той не желая да издигне другите, понеже те са по-малко компетентни или по-малко силни в дадена област. Той иска да продължава да издига себе си и да продължава да унижава другите. Гордостта се проявява като себичност, егоизъм и завист. Гордостта също може да се проявява като презрение. Това е за което говорех преди малко. И презрението може да има най-различни проявления. Може да презираш Божиите неща, може да презираш хората. Особено може да презираш хората, които са различни от теб. Може да презираш хората, които са от различни църкви, не като твоята. Това е нещо, което Бог оперира в живота ми преди няколко години, като ми каза: искам да започнеш да се молиш, да благославяш и да почиташ хората, които са от различни църкви от тая, която си ти. Особено от тези, които са много по-различни. Сега честно ви казвам, ако това го бях чул преди 10 години, сигурно нямаше да го направя или ще да мине много време преди да го направя. И не казвам, че веднага скочих и казах: от кога чакам, Господи, това да ми кажеш? Така че погледнах от християнската палитра в България, кои са църквите, които са доста по-различни от това, в което съм аз. И започнах да се моля за тях и започнах да ги благославям. Започнах да ги почитам в сърцето си, първо. Защото когато почиташ някой в сърцето си, ти започваш да го почиташ след това и с устата си. И един от начините, по който го почиташ, не е само да го поздравяваш, но да започнеш да се молиш за него и да го благославяш. Тогава, след няколко месеца, историята е много дълга, опитвам се да я съкратя. След няколко месеца тези църкви, за които започнах да ги благославям, започнаха да ме канят в техните събрания. Което аз никога не вярвах, че това нещо скоро време може да се случи и никога това не беше моят план. И аз не знаех какъв е Божия план. Той не ми каза: сега почни да благославяш тези църкви, един ден ти ще отидеш там. Нали, Бог ти казва първата крачка, ама ти не знаеш каква е втората, ти не знаеш каква е трета, ти не знаеш винаги неговия план. Затова е живот на вяра. Така че след около 8 месеца аз се озовах в 8 от тези църкви. Без да правя нищо. Не съм казал: добър ден, мога ли да дойда във вашата църква? Не. Не аз ги намерих, те ме намериха. След това имаше един вид църкви, който няма да споменавам, разбира се, от чисто почет и култура към тях, които ме поканяха на годишната си конференция. И ако някой ми беше казал преди 20 години, че това ще да се случи, аз ще да му кажа: това е фалшиво пророчество, това никога не може да стане. Ние сме толкова различни с тази деноминация. Бог може да направи много повече, отколкото мислиме. Но трябва да внимаваме с презрението. Защото презрението е проява на гордост. Може да презреш предупрежденията на твои духовни наставници, лидери, приятели. Може да презреш предупрежденията за опасности. Може да презреш предупреждението за гордостта. И кажеш: аз нямам гордост, бе. И аз така си казвах. Докато Бог не ми казва: в тебе има гордост. И това страшно боли. И горделивия казва: нямам гордост. Но преди това в своята си милост той ми го показа чрез различни мои духовни наставници. И те ми казваха: ти имаш гордост. И аз: горделивия казва: няма гордост. Докато накрая Бог не дойде и ми каза: ти имаш гордост. Трябва да се справиш с това. Така че аз знам, че гордостта може да бъде в живота ни и тя да не бъде забелязана. Може да бъдеш горд дори с добри неща, които правиш за другите хора. И да издигаш повече себе си, отколкото Бог. Може да бъдеш горделив в свидетелствата си за Бог, дори знаете ли? Слушам съм свидетелства, в които за 3 изречения казват думата аз и не чух думата Бог. Аз отидах, аз направих, аз. И не чух всъщност какво Бог е направил. Гордостта
Има себеиздигане и хвалене. Да се хвалиш с постиженията си, без да дава слава на Бог. Горделивият човек не желая да прощава, сърди се и не желая да се извинява. Знаете ли колко трудно, да не кажа почти рядко, много рядко чувам думата прости ми и съжалявам в днешно време в християнските църкви. Сега 90-те години това беше, нали, може някой да го отчита като някаква форма без съдържание, обаче искам да ви кажа, че 90-те години имаше отношение на прошка постоянно. Имаше отношение на покаяние постоянно. И ако някой мисли, че това е било религиозно, тогава искам да ви кажа, просто имаше тая искреност. Сега не мога да чуя някой да каже извинявам се, даже когато е закъснял за среща с 10 или 15 минути. Не да каже покайвам се, да каже даже съжалявам. Както един Божи човек обаче ми каза, думата съжалявам не е в Библията, трябва да каже покайвам се. Но това е друга тема. Но ние и съжалението го нямаме все още за нищо. Както казах и снощи, аз му простих, ама му се сърдя. Това чуло ли сте го? Първият път, когато го чух това нещо, чурих да се смея или да плача ли. Защото се говори толкова много за прошката. Нали? И те казват, аз му прощавам, ама му се сърдя. И те не свързват това с прошката. Друго проявление на гордивия човек не желая да търси и да приема съвети. Запишете си ги тия неща, не ги презирайте. Запишете си ги. Те са ценни. Ще може да ги споделите. Ще може да си ги прочетете след това. На мене ми е отнело 30 години, за да мога да имам това поучение. Може да съм го написал за 3 дена, но ми е отнело 30 години, за да стигна до тези 3 дена. И на вас това ще ви е ценно. Притчи 13:10, кажете с мен притчи. От гордостта произхожда само препиране или спорове, а мъдростта е с оня, който приема съвети. Мъдростта е с оня, който приема съвети. Значи оня, който не приема съвети, е горделивия. Затова следващото проявление е упоритост, инат и закоравяване. Не искам да питам нищо. Имаш проблеми в брака си, обаче не искаш да отидеш на семейна консултация, защото, как ще се унижавам сега да ходя някакъв там пастор ли, служител ли, къв е, разбираш ли, даже е по-мат от мене, да ме учи той аз как да живея в брака си. Къде си ти, къде съм аз, бе? Ще ходя там да съветвам с някой, да приказвам за проблемите си с някакъв севен съветник и той ще ме учи как да оправя брака си. Айде, бе. Айде, бегай. Ето защо другото проявление на гордостта не иска да стои под авторитет. Не иска да следва авторитет, не иска да стои под авторитет. И това се проявява както в семейството, така и в църквата, така и на работното място. Защото горделивият човек казва, аре бе, ти ли ще ми кажеш аз на мен, аз какво да правя? И ти може да не го казваш гласно, но вътре в теб е това отношение. Проявление на гордостта, независимост, отделяне от другите. И нежеланието да работиш в екип. Скъпи приятели, Божието царство не е индивидуален спорт. То е колективна игра. Когато излязах от спортното училище и отидах в друго училище, там имахме отбор по баскетбол. И знаете, отбора по баскетбол, в смисъл, може да се опитваш да бъдеш сингъл, може да се опитваш да бъдеш индивидуален, но това е работа в екип. Ние трябва да се научим да работим в екип. Както обичам да казвам, всички се обичаме до момента, в който трябва да се свърши някаква работа. Всички много се обичаме и много се разбираме до момента, в който трябва да се свърши някоя работа. Когато трябва да се свърши някоя работа, всеки иска да е шеф, всеки иска да е началник, всеки иска да казва как трябва да се случат нещата. Има 10 началника и един работник. 10 шефове и един работник. 10 човека стоят около канала и един копай. И 10 човека му казват как да копае. Виждали ли сте тая картинка?
Как да се предпазим за бъдеще? Ние може да победиме гордостта днес. Ние може да се смирим днес. Ние може да се покаяме за гордостта днес и амин, слава на Бога да бъде. Но това не означава, че гордостта няма да атакува живота ни утре, следващата седмица, следващия месец и така нататък. Това, че сме победили нещо днес, не означава, че то няма да се опитва да се върне в живота ни отново. Библията казва, че дори дявол остави Исус за известно време. Лука 4 глава. Дявол го остави за известно време. Не пише когато се е върнал, но вие може да четете между редовете и да разбирате, че той със сигурност се е върнал. Защото го остави, каза, за известно време. Ако дявола остави Исус за известно време, нека да разберем какво означава това и за нас. Ето го това. Преди и след всеки успех или получаването на някакво повишение, благословение или придобивка, давайте славата на Бог и останете близо до Бог и хората. Сега знаете ли, походката се променя на хора, които са получили голяма премия или повишение? Здравейте. Говора му се променя. Погледа му се променя. Ко става? Нали? Говориш с някой? Дайте славата на Бог, останете близко до Бог и останете близко до хората. Ако успеха ви промени, позволили сте на гордостта да вземе надмощие в живота ви. Не позволявайте на успеха да ви промени в негативна посока. Амин. Следващата противотрова. Съкрушено меко сърце към Бог и хора, които са в нужда. Позволявайте на Бог да съкрушава сърцата ви, като отивате и служите на хора, които са по-зле от вас. Ние като мъже имаме нужда от това. Имаме нужда да позволяваме на Бог да съкрушава сърцето ни. И ако желаете това, Бог ще ви изпраща такива хора или ще ви ги показва, кои са около вас. Обърнете им внимание. Може би се борят в брака си, може би се борят в бизнеса си, може би се борят в служението, може би се борят с някои в недобри взаимоотношения в църквата, може би живеят по-зле финансово от вас. Бог съкрушава сърцето ви чрез тяхните нужди, да разберете колко много трябва да бъдем смирени поради това, че вие сте даже по-напред от това, което са те. А те не са се отказали. И може би не роптаят. Те може би повече не роптаят, отколкото теб, който имаш повече от блага от тях, но продължаваш да роптаеш повече. Това ще изгради отношение на благодарност в теб за малките неща. Ние правихме това и с децата ни. О, аз не искам това, аз не искам това. Не искам това да обличам, не искам това да ям. Те ли? Вземаме го и го носим тогава на някой друг, който няма какво да яде. За да видите, че има деца, които нямат и тая храна, която вие имате днес. Ама аз не харесвам такава. Окей, няма проблеми. Носиме на някой друг, който няма. Ама аз не искам това да обличам. Добре, вземаме го и го носим на някой друг, който нямат въобще и тази дреха. Ние показахме това и на децата ни. За да видят и да ценят всяко нещо, което имат в живота си. Време за пост и молитва. Това е време на съкрушаване на сърцето ни към Бог. Винаги в Библията, когато се говори за смирение, се говори за пост. И когато се говори за пост, се говори за смирение. Проверете го. Ако моите хора, които наричат себе си с моето име, първото нещо казва се смирят и се помолят. Смирете се чрез пост. Има такива стихове. Смирявах с пост душата си. Смирявах с пост душата си. Пост и смирение вървят заедно. Така че някой път, когато Библията говори за смирение, ние не разбираме, че там всъщност е вмъкнато и поста. Затова казва, когато моите хора се смирят и се помолят. Ето го, пост и молитва. Не е казано пост и молитва, но смирението ни говори за поста. Защото Исаия 58 глава говори за това.
Да бъдеш съкрушен и да помагаш на хората около тебе, които са в нужда. Да не се криеш от своите еднокръвни, да споделяш благата си с гладната душа, да въвеждаш, как беше, сюрма си без покрив, нали? Просто да имаш отношение на служене към другите. Време с другите хора да им служиш, това вече го казах. Да използваш ресурсите си да благославяш другите и да останеш отворен за нови неща от Бог чрез други хора. Защото, както казах, Бог работи и влага неща в живота ни лично, но също Бог влага неща в живота ни чрез други хора. И ако ние нямаме тази почит, ние няма да приемем духовно наследство от други хора. Нека да затворим очи. Татко, ние сме тук не защото искаме да се крием. Ние сме тук, защото искаме да бъдем честни и открити пред Твоето лице, защото така или иначе всичко е голо и разкрито пред Теб и няма нещо, което да не е открито. Ние не искаме да бъдем като Адам и да се крием. Ние не искаме да бягаме от Теб. Ние не искаме да криеме гордостта си под предлог, че това не е точно това. Господи, помогни ни да бъдем честни, смирени и откровени и да разпознаваме влиянието на духа на света и съответно да му се съпротивим. Да окажеме духовна съпротива, да имаме духовна битка. Не просто да воюваме с дявола, но да воюваме с оръжията на врага, които са гордост, себеправедност, себеиздигане. Винаги искаме да бъдем прави, винаги искаме да бъде на нашето, винаги искаме да бъде както ние казваме. Прости ни, Господи, ако сме презирали хора, ако сме презирали взаимоотношения, ако сме презирали други църкви, ако сме презирали поучения, предупреждения, ако сме презирали книги, ако сме презирали дори възможности, които поставяш на пътя ни. И те понякога ни изглеждат твърде малки и незначителни и ние казваме, това не е толкова голямо, това не е толкова важно. И ние презираме деня на малките неща. Исус каза, елате при мене и научете се от мене, защото съм кротък и смирен по сърце. Исус, искаме да имаме същия дух на смирение към Теб. Не само да вярваме в Теб, но да бъдем като Теб. Твоето естество да бъде изобразено в мисленето ни, в характера ни, в името на Исус. В името на Исус. Послужи ни, Господи. Не сме тук да се криеме, не сме тук да се хвалиме, не сме тук да се оправдаваме. Искаме да бъдем честни и реални. Искаме да бъдем откровени. Искаме да признаем, че се нуждаем от помощ. Нуждаем се да се научим на смирение и да съкрушаваш сърцата ни. В името на Исус. Амин. Бързате ли? Няма да мога да свърша целия урок. Сега, както го бяхме предвидили. Ако искате, предлагам да минем още една точка, да минем още една битка и след това ще направим почивка и ще видим как ще продължим после. Дали Венци ще продължи с неговия урок или аз просто ще го помислиме. Но смятам, че това е важно. Втората битка е битката с Мамон. До обяд, докато сме по-свежи и сме пили кафе, може да приемаме повече. Битката с Мамон. Какво е Мамон? Сега виждал съм най-различни крайности в целия спектър от едната до другата крайност по отношение на финансовите неща.
изследвам темата от 1992 година относно финансите. Направих един семинар. Някои от вас са били на този семинар. Управлявай и умножавай. Това са 2 нива по 10 теми. Така че много ще ми е трудно за 10 минути да обясня цялото нещо. Но както казвам, в харизматичния свят съм видял от едната до другата крайност, от едното излизане на Библията до другото излизане. И ще се опитам, както казах съвсем накратко, да споделя някои неща, които вярвам, че са важни за нас, които сме тук днес. Ако Бог ми е дал тия неща, Той знае кои хора ще дойдат, така че е предвидял какви неща да кажа. Една от крайностите, която съм виждал, е, че грижата за материалните ми нужди и семейството ми, хората определят това като мамон. Не знам дали сте чували това, дали сте виждали, не знам какво поучение слушате. Нямам упрек към никой, към нищо, но онова, което съм слушал, че хората определят, това, че хората ходят на работа, го определят като материализъм. Определят го като алчност. Определят го като мамон. Но това, да се грижи за материалните си нужди на теб и на твоето семейство, не е мамон. Повтарям, това да се грижи за материалните си нужди на теб и на твоето семейство, не е мамон. Мамон е нещо, което е свързано с алчността. Да се претоварваш с работа повече отколкото трябва, заради преследване на стандарта на живот. Колко от вас разбирате какво казвам? Това е духа на Египет. Давай, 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 работа, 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 работа. Целта на изтощаването с работа е да нямаш време за взаимоотношения с Бог, да нямаш време с семейството, да нямаш време да развиваш духовните дарове и потенциал, които са в теб. Ето ви мамон. Това е надпревара, забележете, която никога не спира. Да следваш стандарт на живот и да търсиш комфорт и да търсиш сигурност чрез определен стандарт на живот. Винаги ще намериш някой с по-висок стандарт от тебе. Затова казвам, че тая надпревара никога не спира, ако се хванеш на тая кука. Снабдяването и личния комфорт стават цел номер 1 на моето съществуване, на моята стойност. Колкото по-висок стандарт имам, забележете, толкова съм по-благословен, толкова съм по-успешен, толкова съм по-значим. Битката с мамон е битка с неправилно мислене относно това каква е значимостта на материалните неща в живота ни. Ние не ги отхвърляме, ние знаем, че те са ресурси и те са инструменти, те не са цел. Когато материалните ресурси станат цел, тогава духа на мамон се е промъкнал по някакъв начин в живота ти. Материалните ресурси не са цел. Те са средство. Те са инструмент за постигането на Божиите цели. А ако те станат цел или основа на това, което правиш, тогава ти решаваш дали да направиш нещо според това дали имаш или нямаш пари. Колко от вас разбирате какво казвам? Няколко ще обясня. Ще обясня. Бог ме призовава от Русе да отида в Севлиево и да направим пари. Извинявайте, да направим църква. Имам ли парите? Имам ли заплатата? Имаме ли контактите? Нямаме нищо. Нямаме квартира, нямаме жилище, нямаме парите. С една дума, ако гледам на парите, няма да се покоря на водителството. Ако решавам дали трябва да направя нещо въз основата на парите, искам да ви кажа, че сигурно 90% от нещата, които съм свършил, нямаше да ги свърша. Защото почти винаги, когато Бог ме призовава да направя нещо, нямам парите. И съответно и другото се е случило. По някой път имам парите, но нямам водителството. Мога да го направя, защото имам парите. Ето защо ви казвам, че да направиш нещо въз основата на това дали имаш или нямаш пари, е вече да се управлявано от духа на мамона. Тоест парите не са основата на вашите решения.
Надявам се да разбирате това, защото го казвам на много кратък вид и надявам се да говори това нещо за вас и да е ясно. Когато си обхванат от духа на Мамона, това е духа на Египет, както казах, тогава нямаш видение от Бога. Божията воля не е важна за теб. Обещанията, взаимоотношенията с Бога. Нищо друго не е важно, освен това да имаш достатъчно за себе си. Лука 12 глава от 15 до 21 стих, няма да четеме, е разказана историята за нивите на богаташа, който родиха много плод. И той каза, ще съборя старите женици, ще построя нови и ще кажа на душата си. Той не каза, ще кажа на хората си, на семейството си. Той каза, ще кажа на душата си. Той е сам в тази история. Няма никой около него. Ще кажа на душата си, т.е. на себе си. Душо, яш, пи, весели се, имаш блага натрупани за много години. Бог тогава дойде и му каза, глупако, всичко това, което имаш днес, ако те взема, на кого ще оставиш? Тоест ти нямаш духовни наследници. Не само духовни, ти нямаш никакви наследници, на които да оставиш тези блага. Каза ли му Бог, че изобилието е проблема? Смъмри ли го Бог заради изобилието? Не. Бързам да ви отговоря. Бог не го смъмри за изобилието, Бог го смъмри за това какво прави с изобилието. С мене сте. Така Исус завършва и каза, така става с всеки, т.е. тази история може да се приложи в живота на други хора, така става с всеки, забележете, който събира имот за себе си и не богатее в Бога. Как разбираме това, събира имот за себе си и не богатее в Бога? Какво значи да богатее в Бога? Ние започваме да противопоставяме от тази история. Аз съм чувал най-различни поучения, тълкования на това. И започваме да противопоставяме. Той не извърши нищо в духовната сфера. Значи да богатее в Бога е сигурно да върши духовни неща. Да, обаче целият контекст и цялата история става въпрос за материалните неща. Така че да богатее Бога не е свързано просто да прави духовни неща, а да върши полезни неща с парите, които има. Хората, които са били на финансовия семинар, разбират това. Разбирате ли? Така става със всеки, който не богатее в Бога. Тоест, богатението в Бога е свързано с това какво правиш с материалните неща, които имаш. Тоест, дали ги пазиш само за себе си или ги използваш за това да имаш влияние. Както обичам да казвам, може да имаш голям стандарт на живот и да имаш малко влияние. Може да имаш голям стандарт финансов на живот, но да имаш малко влияние. Може човек да има малък стандарт на живот, но да има по-голямо влияние с парите си, отколкото този, който има голям стандарт. И затова тук Словото ни казва, че изобилието е проблема, а казва какво правиш с това изобилие, което имаш за царството. Затова никога не съм търсил изобилието заради самото изобилие. Никога не съм търсил снабдяването заради самото снабдяване. Винаги съм търсил чрез това, което Бог има, какво влияние мога да окажа върху хора. Колко хора мога да помогна, колко книги мога да подаря, колко ризи мога да подаря, колко обувки мога да подаря. И аз съм го правил това нещо, дори когато съм нямал много ресурси. И някои хора казват, не е възможно ти с твоите минимални ресурси, които получаваш, да правиш тия неща. Да, не е възможно. Точно това е идеята. Че не е възможно за мене, но е възможно за него. Така че отново казвам, не е въпроса какъв стандарт на живот имаш, а какво влияние имаш с това, което имаш. Ако изобилието не прелее от теб, то ще те унищожи. Това е едно от последните откровения, които имам преди няколко седмици. Ако изобилието не прелее от теб, то ще те унищожи. Навал от Библията е много страхотен пример за това. Той умря даже физически заради това, че заключи сърцето си да помогне на Давид. Прочетете тази история. Тази история продължава в следващите стихове и в 33 стих на историята. Исус дава лекарството за това и той казва, продайте имота си и давайте милостиня. Ето го. Започва да говори какво да правим с материалните неща. Той ни казва сега, за да сте духовни и да богатеете в Бога, трябва да пеете хваления, псалми, да проповядвате. Той може би не е призван да проповядва този човек. Така че духовните неща са свързани с това как управляваш материалните си ресурси. Това е невероятно.
Моля ви, хвалете го. Да богатеете в Бога е свързано с това да използвате материалните си ресурси по духовен, а не по плътски и себичен начин. Затова Исус казва как се случва това. Продайте имота си, давайте милостиня. Тоест, нека изобилието да прелива от живота ви. Направете си кисии, които не увехтяват, не изчерпаемо съкровище на небесата, където нито краде се приближава, нито молец изяжда, защото където е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Тоест, изобилието не е твоето съкровище. Защото ако изобилието или финансите са твоето съкровище, сърцето ти е в финансите. Сърцето ти е в мамона. Ако Бог е твоето съкровище, там е сърцето ти. Затова казва, използвайте ресурсите си, за да можете да благославяте другите. Ако изобилието и комфорта не служат на Божията цел, тогава стават Бог. А ако изобилието и комфорта, имам уреди, имам телефони, имаш микроволнова печка, имаш всякакви видове печки, имаш всякакви видове инструменти, имаш пералня, имаш кола, имаш интернет. Имаме толкова много комфорт и толкова малко влияние в царството. Искам да ви кажа, че хората преди 100 години са нямали комфорта, който имаме, но са имали по-голямо влияние за царството. Не са пътували с кола, с кон са пътували и са минали повече километри да проповядват благовестието, отколкото някои от нас, които имат страхотни 120 коня или там, не знам, 200 коня имаме в колите си и не сме минали толкова, колкото някои са минали на кон. Нямали са микрофони, но са проповядвали много по-дразновено, примерно. Ние имаме толкова ресурси и толкова малко влияние. Защо? Защото комфорта започва да ни харесва. Комфорта е готино нещо. Но става Бог в един определен момент. Както казах, може да имаш много голям стандарт на живота и малко влияние в царството. Отговорност с материалните неща. На този, на когото много му е дадено, много трябва да направи с това, което му е дадено. Така че изобилието и комфорта са отговорност. Привилегия и отговорност. Смен ли сте? Нека да ви дам още някои практични насоки. Не харчи всичко, което печелиш. Притчи 21:20. Забравих да сменям. Притчи 21:20. Скъпоценно съкровище и масо има в жилището на праведния. Или на мъдрия, казва тук. А безумният човек ги поглъща. Пак казвам, ако изобилието и комфорта са цел номер 1 в живота ти, тогава всичко, което придобиваш и всичко, което печелиш, ще ползваш само за себе си и тогава съответно нищо няма да остава. И когато нищо не остава, тогава ние ставаме зависими, защото нямаме на разположение определени ресурси и едни 10 лева, които ни трябва да си купим една книга. Просто в момента ги нямаме. Може да не са много, ама в момента ги нямаме. Затова Божието Слово ни насърчава да имаме винаги ресурси в дома си, или да го кажем на съвременен език, да имаме винаги ресурси в джоба си. Тоест, да не харчиме 100% от всичко, което придобиваме. Нека да се молим. Татко, ние ти благодарим за това, че ти ще ни помогнеш в битката с Мамон, да не влизаме в културата, в принципите, в надпреварата, в съревнованието на този свят. Да не се опитваме да подражаваме и да търсиме успеха на този свят. Да не превръщаме изобилието и комфорта в цел номер 1. Да не смятаме, че това е единственият успех, който да имаме. И да ползваме всичко за себе си, за себе си, за себе си. Но ни дай отговорност и разбиране и виждане какво можем да направим с тези ресурси. Как да ги използваме не по плътски начин, но как да богатеем чрез това, което правим с тях. В името на Исус се предаваме на Теб да ни научиш и да ни възпитаваш в тази важна и ключова роля относно финансите. Защото финансите са свързани с абсолютно всяка част в живота ни, в семейството ни, в църквата, в призванието, в благовестието. Всяка област, в която си ни призовал, и тя е важна и значима, е свързана
с финанси. И ако ние сме употребили финансите за плътски неща, за суетни неща, да придобиеме стойност, сме си купували неща да придобиеме стойност, да се почувстваме значими и влиятелни, защото всички имат това и аз искам да го имам. Татко, прости ни за това, че сме се сравнявали един с друг и сме копирали поведението на хора около нас. Разшири пределите ни. Разшири сърцата ни, разшири виждането ни, разшири влиянието си и царството си в нас и чрез всеки един от нас за Твоя слава. Амин.